Път ме от дрифтър. Скутирай, кой не се е качил? И Борма. Сега. То вече долу. Тичат ли? Апостол. Мамо, да, ако се спъни! Ще го надмяга. От той само за кадровак. Само! Само за кадровак е това. Сега ще го гоня да го блъска. Сама ще го гоня да го блъскам. А, това ма е Борла. Сега. Сега ще ту. Яша. Ще много стръмно такова. Видя ли какво стана? М? Продълнята.